Добър ден, уважаеми приятели! Днеска е ден, в който можем да се позанимаваме малко с злободневна политика, която, за съжаление, не знам дали знаете, сега ще направя едно лично отклонение, политиката в нейния гръцки превод означава изкуството на добро управление. Аз зато винаги съм казвал, че в България в последно време няма политика. А защо няма политика? Защото няма добро управление. Няма управление. Гърция, както знаете, минала историята. Показва, че те са минали през олигархия, минали са през клептокрация. За хората, които не знаят какво е клептокрация, това е една групичка, която идва във властта само за да краде и да се облагодетелства лично. Естествено, в групов вариант. Така че ние сме в тази фаза, когато на нашето обществено развитие, когато клептокрацията и олигархията са на своя вододел. Те се смесват, разбира се, при нас, което не е чак толкова нещо, което ние не можем да видим с просто око. От едната страна са олигархичните структури, от другата страна чиновничеството и част от властовите хора, що пък част всички властови хора, които на властови позиции, които всъщност се занимават с клептократични действия. Нищо друго не става, заради това и България всички приказки, че сме вече само 6 милиона, са пълни глупости, защото 1 милион мъртви души има, които са избиратели там по избирателните списъци, които никой не иска да преправи. Други 2 милиона са в чужбина. Не знам общо взето как се достига цифрата от 6 милиона, много ми е чудно. Това е като винопроизводителите, които миналата година имаше изключително слаба реколта на грозде в България, пък сега предлагат вино от 5 лева. Явно става дума за внос и модерни технологични възможности. Нека да се върнем обаче към политическия ни профил. Извинете. Имаме няколко коментара, като изключим бисерите на един господин там, не му казвам името, лидер на партия, който ни обясняваше как се чувствал като опълчениците на Шипка, едва ли не като свършил патроните в тупове. При госпожа Колезич, нека да се върнем и към другото, към истинските злободневни неща, скандалните неща. Те всъщност за България не са скандални. И да обясним какво искал да каже той, защото самият той не знае, може би, какво да каже, или по-точно как да го каже и казва истината. Тъй като няма политически опит. В България политически опит е да не кажеш истината, а да скриеш какво искаш да кажеш и избирателите някак да повярват на поредната ти лъжа. Да се върнем обаче към думите му. Той предложи меморандум или там каквото е, и подписването на този документ, който не е смешно, който да регламентира да си разделят държавата двете крила в злобката 50 на 50. И нека да не знам аз какво да кажа. За изиграното възмущение всъщност на другите лидери на партиите. Всъщност те са възмутени от това, че си делят властта и благините от властта 50 на 50. Те са го правили до сега. И даже не 50 на 50, има друго разпределение, в зависимост от това какви там позиции си взел. Всъщност цялата игра е, че той каза истината в очите и изключи
априори, когато делиш 50 на 50, изключи ДПС от властта, което за ДПС е непростимо. Както и другите задкулисни играчи, които са в опозиция на БСП и които видяхме как се намесиха в столичния съвет, каквото и да значи столичен съвет вече, общински. Те всичките общински съвети вече са горе-долу на тия принципи. Да се разделят баницата и както обикновено тя ще преговори, защото баницата край няма, пък температурата на апетитите им е все по-голяма и по-голяма. Но, нека да уточним още нещо, че всъщност на него това няма да му бъде простено, той ще бъде остракиран, цялата му група ще бъде размазана. Това е заради липсата му на политически опит и доброто владеене на български език. Такова нещо, както знаете, един опитен политик, като Данчо Ментата си позволява да каже, пък камо ли пък Атанас Атанасов. Те са обиграни, обтекаеми, всъщност става дума за абсолютно същото. Как ще се дели и всъщност е ресурса, който ще изтече. Сега, разбирате, че партиите на статуквото ще се отмъстят на Кирил Петков изпълно право, защото той ги обиждаше, той обясняваше колко са корумпирани, пък разбира се, хората в неговата партия, откъде са взели, да са пръкнали от нищото, те си същи, които си бяха но са аватари на някакви други. И нека сега да видим бивши участници в властта. Така че всичко, което се прииграва, всичко, което госпожа Габриел излезе и каза, аз не се подпиша по такъв меморандум и така нататък, са част от голямата игра и от голямото надлъгване. Всичко това, разбира се, трябва да ви покажа, че става дума за голямата игра под Чепковия храст, където се вихи едно голо хоро и всеки срещу всеки. До тук е с нашите политици, защото нашите политици от нашите политици пък нищо не зависи. Те не са на нивото на нито на световната политика, нито на регионалната политика. Те са тук, даже не са на нивото на българска политика, а са на нивото на български хора, усвояващи пари. Тоест личното облагодетелстване. От 32 години основната политическа дейност на българските политици е удовлетворяване на тяхното дебело черво. И то се вижда с просто око. И естествено българите стават и си тръгват. Когато в една държава си подложен на постоянно ограбване, когато всичко се мафиотизира, когато скандалите, когато това, което става в съдебната власт, не говоря за сегашните скандали и раздувания на балоните, това е една друга тема, когато хората не получават справедливост, елементарната чиста човешка логика, че крадецът трябва да върне откраднатото, че този, който дължи заплати за труда, трябва да ги плати на време и в срок, защото после който плаща лошо, плаща два пъти. Така е по закон и по принцип от правото, не от правото в България, от правото по света. И тук има и хора, които като не платят заплатите, не плащат два пъти. Най-често не плащат въобще. Аз знам за много хора, които цели градчета, където хората не си получават парите с години
фирми, в които не се получават парите въобще. И даже не искам и да влизам много на този етап, защото ще стане страшно дълго нашето предаване, така, нашата серия. Ще отделиме време и за това, с много повече подробности, с много повече имена на компании, че фирма не харесвам тази приказка, как се префасонират и така нататък, и как не плащат заплати. И даже да се сетим за един друг, как се казва, абсурдно звучащ за България принцип, който се прилага в изостаналата Русия, изостаналата Беларус. Един работодател, като не плати 2 месеца заплатите, носи наказателна отговорност. Тук никой никаква отговорност не носи. Въобще нашето общество в момента се крепи на това, че никой с пари или във властта не носи никаква отговорност, освен ако не, особено пък когато става дума по отношение на народа, а единствено носи отговорност и то е на базата на отмъщението, когато засегне някой от по-големите ръководи в управлението или в бизнеса. Толкова за сегашните политически страсти. Всичко това е една борбичка за добрия голям кокъл, който го няма вече от Брюксел, и за възможностите да се продължи да се смучи от държавния бюджет, да се краде. Те, разбира се, знаят, че това е последните 2 правителства, в които ще се краде зверски, защото войната в Украина приключва. Как приключва, то се вижда с просто око. Всички им е ясно, че нещата там приключват и постепенно ще се върви към промяна на тоталния политически климат, който може би само едни изключително умни, недостатъчно мъдри хора в Европейската комисия, Европейския парламент виждат. Но нека да ги оставим да си носят кръста. Да, Европа загива. То се вижда по икономически причини. Вижда се, че всъщност срива икономически в Европа се дължи на политически недомислици, политическа дебилност. Виждаме сенилни хора, които са на възлови места и които правят щуротия след щуротия, която даже реже клона, на който те седат. Но хайде да ги оставим и на тяхното си място и на тяхната съдба. Този път няма Сюбиги-хан го няма Тервел, Сюбиги-хан Тервел с неговата вихрена конница да ги спаси от арабското нашествие, защото всъщност става дума за мозъчен упадък и морален. Да се върнем и към обаче продължаващата културологична дебилизация на нашия народ. Нашия народ, разбира се, естествено, че е под влиянието на тази много мръсна система за въздействие, за психологическо въздействие, увреждане на обществото въобще. Нашия народ е подложен на най-мръсните психологически операции, които са измислени от всякакви до сега професионални унищожители на държава, но нашия народ е доста мъдър в това отношение и това е вплетено в неговия генофонд. За тия 5-600 години на загуба на държавност, нашия народ се е научил да бъде царя, даже бога, на латентната съпротива, при това
латентното унищожаване на врага. Как става това? Аз не знам точно как става. Не, че не знам, ама да го коментираме излишно. Само ще ви кажа едно за времето, когато тук са минавали всякакви империи, и това е моята така положителна оценка и перспектива на перспективите за българския народ. От тук са минали всякакви империи. То не бяха римската, то не бяха византийската, то не беше османската, то не беше латинската в Цариград, то не бяха всякакви други империи, даже папата се опитва тук да влияе. Руската империя загина, Съветския съюз загина, Третия райх, който пак си беше империя, разбира се. По друга форма, ама империя. Третия райх, след това го закъсаха американците, като дойдоха тук 30 години, управляваха завалиите, пък вижте докъде се докараха да са предразцепване. Сега Четвъртия райх, наречен на Европейски съюз, защото някакво се лъжим, това е Четвъртия райх. Той Хитлер искал да обедини Европа. И успял. Сега знам, ще скочат французите и ще кажат, или пък франкофоните и ще кажат, не, как бе не. Правителството на Виши не е било срещу Хитлер, напротив. Даже мога да потвърдя по мои проучвания, че Франция е била по-фашизоидирана. Да не говорим, че дори за Франсуа Митеран излязоха документи, че е бил чиновник в правителството на Виши и е отговарял за композирането на вагоните СВ, които е трябвало да заминат за едни други много места с доста печална слава. Така че Европейския съюз този може да се каже точно, че е една империя, която някак се опитва да погълне всички останали, да ги обезличи и да останат само лидерите. Чрез икономика, чрез поглъщане, чрез някакви други технологии, които ги виждаме, то път за сега армия няма, но като видяха, че те се провалиха, меката сила, както знаете, ударното средство на меките китки, Франция заговори за въоръжени сили, европейски въоръжени сили, но късно е без за китка. Да, тя е ядрена държава. За сега, с годините този ядрен потенциал няма да може да се възстановява, защото няма да имат ефтини суровини и още по-ефтини енергоносители. Полека ще си отидат средните векове, където всъщност им е мястото. За съжаление, разбира се, защото Ренесанса, помним какво е направил, но когато хората се откажат от Ренесанса и се отдадат на тези практики, които сега наблюдаваме, когато всички се научат да живеят само от лихви, а пък никой да не работи, така се рано или късно така се получава. Поредната сега сме прехвърлени на управление от Великобритания. Те са най-активни, вярно е Галя от едно посолство. Там намества пешките и набива, както по-народно се казва, чембелите. Но сега политиката на българските правителства се доминира, определя и насочва от Великобритания, което от една страна Великобритания не е това, което е била, не е това, което беше и гледам, че полека започва да спуска и тя пак по-народно да си спуска гумите.
от двата произведени самолетоносача на Великобритания, която била една от най-великите морски държави. Двата постоянно са в ремонт, не могат да излязат да се поддържа бойно дежурство, а новите ракети Trident, които една струва $17 милиона, не могат да излетят успешно от подводните лодки. Трябва да признаем, Великобритания разполага с някакъв, макар и не много голям подводен флот. 4 атомни подводници са само, които трябва да съдържат себе си компонентата на въздържащ елемент, ядрен елемент на отбраната ѝ, но нещата явно са загубили технологичните си способности, технологичните си възможности. За сега можем само да определим, че технологичното предприятие е Rolls-Royce, но не това, което произвежда автомобили, а това, което произвежда, разбира, защото той вече собственост на BMW, он е Rolls-Royce, който произвежда държавното предприятие, което произвежда турбини за самолети, двигатели, реактивни двигатели, те са там турбореактивни всъщност. И нека да се върнем към нашето си тук. Нашата психологическа атака продължава върху нас, тежко психологическо въздействие и, разбира се, има своя отпечатък, но както виждате има и своя смешен плач. И смешният плач е в реалити шоу. Аз не знам дали трябва да се казва шоу или шоа. Извинете ме, ако не съм много точен, но тези шоу, защото шоа малко не ми звучи нормално, тези реалити, едно от тези, които са смешни за коментиране, е неприкритата изкуствена лудост на Hell's Kitchen. Разбира се, аз винаги на подобни предавания, понеже са ми интересни, гледам само първото предаване, оттам нататък си правя абсолютно, за сега, за съжаление, много точно оценката за такива предавания. Крясъците, безмислиците, присъствието на VIP и звезди в България. Нашите звезди единствено могат да седнат отгоре на върхата, защото пазарът е такъв, че не може да прежиде звезда в България. Да, колкото и да е надарен, колкото и да е добър този човек, няма как да стане звезда в България при този ограничен пазар. Когато имаш малко хора, най-много да станеш звезда за една вечер в залата и те ръкопляскат и на други ден пак си. Нали, и ако не са телевизиите да ти помпат имиджа, да те показват постоянно, даже няма да те запомня. Но второто предаване, което ме отчаива, не е само това, изключвам Survivor, защото там нещата са съвсем пък вече трагични, Ергенът. Или както си шегува сина ми, Ергейнинът, в който сега гледах първото предаване, разбира се, нататък няма да гледам, защото това е низ от едни предавания, които продължават да насаждат дебилизацията на нашия народ. Не да се показват някакви технологични, научни постижения и така нататък, или пък да се рекламират и да се стреми народа да бъде възпитан в тази насока, се показват неща, които меко казано са на нивото на добрата маймуна. 4 нива има на развитие на човешкия мозък и на неговата психика едновременно в последно време. И едното е на рептилиите,
които, казал съм го и друг път, които рептилии са, например, ясно изразени сега, като пример са крокодилите, те се командват от гръбначния мозък. Техният мозък е много малък и така нататък. И знаете, до последния, когато има творящ човек, Homo sapiens. Не говоря за Homo erecticus, защото това, което гледаме в тези реалити, са повечето Homo erecticus. Или поне са вкарани в някакво клише, за да възпитават нататък хората да бъдете като нас. Homo erecticus, но не и Homo sapiens. Въпреки, че заради рамките, които им се налагат, не толкова рядко, даже доста често, личностите, играещи вътре тези роли, започват да придобиват нивото на маймуните. Така че ще гледате всякакви маймунджовици, ако имате време да се занимавате с това и нямате нищо за четене или мислене. Ще гледате от друга страна, ще видите 26 жени поставени в бясна конкуренция. Разбира се, тя е фалшива, защото всичко предварително е уредено, всичко предварително се знае, има си някакви, разбира се, нюанси. Има те от време на време, така, заради живото предаване, рисковете от живото предаване правят изцепки, но това насаждат ни бъдещето. Когато жените ще са много, мъже няма да има. И защо няма да има мъже? Се конкурират 26 за един мъж и той е съвсем нормално, защото заради визията, мисленето и умствените способности, които ни показват подобни дами и татуирани не знам дали са дами, жени, пряко се насочват мъжете да минат от другата страна на брега, на другия бряг и да не се върнат там въобще. И това насаждане на дебилизъм в конкретно тия две предавания, пък ще аз другите няма да ги коментирам в момента, но те са не по-малко сенилни и дебилни, защото си спомнете Срачков може всичко, където дебилизма постигна своя апогей, нищо, че е завуалиран в едно хумористично предаване. То няма никакъв хумор, там има напълно дебилни кикотини, дебилни скетчове, дебилизъм в него в крайната му форма. Някой да е запомнил някакви предавания въобще, някой да помни как почна първото предаване на Рачков, някой да помни нещо смислено от тези предавания. Не, разбира се, те нямат и такава цел. Напротив, Маги Халваджиян много правилно се е насочил към Нова телевизия, където да продава дебилни продукти, защото дебилизиращи продукти, защото там е разковничето на тая система. Така че вместо да гледаме глупостите, редно е да мислим, редно е да ги оценяваме и то няма никакво значение дали ще го гледате или не, те рекламите си вървят. Така че не виждам смисъл да се гледа телевизия въобще. Дори новините, които дават, може би прогнозата за времето единственото точно и вярно нещо в нашия телевизионен ефир, с малки изключения, но в нашия. С малки изключения, но повечето неща вече са на нивото на Гого Лозанов. Където има парички, там и той ще бъде интелект, защитаващ някаква интелектуална кауза. Кой как му плати, кой как го нагласи, кой как там
за какво му плаща да преподава и така нататък. Там няма някакви такива високи мисли, като Декарт и така нататък. Там има просто академичност по-български. Или кой ще вземе мястото на първия екскурзиант на държавни пари, на държавни разноски в България, или, както аз му викам, хойкаджия. Благодаря за вниманието и за нови срещи.